торжество, тази най-велика победа. Христос е непобедим. Христос е в слава. Христос е победител, защото над ада и смъртта и дявола вече са обесилени. Зато и православните християни всяка година тържествено прославят този празник и умоляват Господ Исус Христос невидимо да ги осени, да ги подкрепи, да ги благослови, да вървим по-достойно по Неговите пътеки. Затова ние, православните християни, имаме особена радост, че и тази година благодатният огън от небето слезе в светия град Иерусалим, за да окаже, че православната вяра е истинската вяра. Православната църква е спасяваща църква и че Христос изпраща този благодатен огън да утвърждава вярата и да ги насочва към Неговите свети заповеди. Затова от сърце и душа ви честите този светъл празник и още веднъж и това велико тържество не случайно е наречен празник на празниците и тържество на тържествата. Зато и който се отдалечава от Христос, той губи. Той се отдалечава от доброто, от красотата, от духовността. Зато и ние трябва да се утвърждаваме в тази вяра, защото наистина благодатният огън утвърждава уния, които се колебаят. И така, честито Възкресение Христово и Господ Исус Христос да ви благославя, да ви пази, да ви укрепява, за да бъдем достойни Негови последователи. Амин.